Смея да кажа, че съм обиколил цяла България като забележителности. Любимо място много ми също свързано с атмосфера и обстановка е Рупите, Петрич, Златолист. Много такива въздействащи места за мен лично. Приятно изживяване най-вече и релакс. Някак се чувстваш свободен, по друг начин прилив на енергия получаваш. Много е интересно. Много хубаво е като цяло тук, природата е много хубава. Самия манастир, музейните експонати много впечатляващи. Твърде енергийно място, имайки предвид и историята му на самия манастир, много въздействащо. Смея да кажа, че съм обиколил цяла България като забележителности. Любимо място също свързано с атмосфера и обстановка. Рупите, Петрич, Златолист. Много такива въздействащи места. Пътуванията са един от начините да изживееш нещо приятно извън натварената среда. Някак се чувстваш свободен, по друг начин прилив на енергия получаваш. Приятно изживяване най-вече и релакс, разпускаш. По време на своите пътувания Митко често се сблъсква с труднодостъпната среда. През последните години обаче се забелязва положителна тенденция. Все повече туристически обекти се адаптират за хора с увреждания. Това му прави впечатление както в качеството му на потребител, така и като част от организацията Българска асоциация за рекреация и туризъм, която предлага специализирани маршрути за туристи със специални потребности. Ние работим по проекти и за това, за достъпна архитектурна среда, както и за достъпни туристически обекти. И още при създаването на НПО-то през 2012 година, това ни беше целта да работим за хората с увреждания с цел тяхната социална интеграция чрез достъпен туризъм. Моята роля е като координатор. Основно работя с нашите членове. Поне веднъж месечно имаме екскурзия до даден туристически обект в България, дори и в чужбина, близките страни тук. Има плажове по морето, където съм обръщал внимание, че вече се отдава се значение на достъпността на хората с увреждания. И това ми е доста приятно впечатление ми прави. Доста от музеите, природоисторическия музей в Банско има достъпни места, които може човек да посети. Ние сме ги изредили на нашия уебсайт. Националният исторически музей ни посреща приветлива среда с всички удобства за хората със специални потребности и изключително емпатична екскурзоводка, която прави всичко възможно всеки от групата да почувства максимално с всички свои сетива вълнението от досега с българската история и уникалните експонати, достъпни в музейните зали. На
напоследък е доста по-различно от преди. Хората вече имат изградено отношение към посетители, хора с увреждания, може би защото напоследък все повече се говори за достъпността на както и на туристически обекти, така и на архитектурната и градската среда. И хората са по-отворени.